Здравейте всички, аз съм Сандо 1000 и днеска разцъквам малко FTB Unleashed. Това е Unleashed мод от FTB Server, от Feed the Beast мод пак, който може да намерите в интернет, разбира се, да си го свалите и да играете, както аз. Аз играя в Minecraft сервер, също може да го намерите в интернет, но аз все пак ще пусна IP-то в YouTube, за не се мъчите да го търсите в интернет, да може веднага да си го копирате IP адреса и да играете. Между другото, не иска купен Minecraft, както повечето сървъри, защото Feed the Beast е заплатени акаунти, но аз си намерих Cracked Feed the Beast и Cracked сервер и затова няма смисъл да давам пари за Minecraft акаунт. Да, разбирате на какво говоря. Сега нека да отидем към играта. Просто започнах може би преди 10 минути, просто намерих това яко място. Направих си няколко инструменти. В играта се спаунват нещо като спаунери отгоре над земята. Може би ще ви покажа, ако намерим някой по-късно в играта. И спечелих и взех някои яки неща от съндъка, който беше там. Шайнингът, тези Gravel Ores ги намерих тук някъде. Ето както тези. Но за тези ти трябват Iron Pickaxe. За кирка. Трябва ти Iron лопата, за да ги изкопаш, и затова аз използвах бъга сторча, за да взема повечето от тях, но не ми се копаше още, за да ги бъгвам и така нататък. И намерих това яко място, докато си търсих къде да живея, и затова мисля тук както е... Да, тук ще е много хубаво място за живеене. Но както винаги, нали, първо трябва да почнем с нормалния Майнкрафт и по-нататък ще се заемем с модовете в този, как кажа, този мод пак. Аз не знам какво говоря. Нека започнем малко с истинската игра. И сега трябва да съберем малко дърво и да си направим честове. Също така трябва да решим и къде ще живееме. Лагва малко. Да, може да се сбази, компа ми не е един от най-силните. Пак игра на доста добро FPS, но все пак някой път може да има леки лагове в YouTube. Надявам се да не се случва често, но не мога да направя нищо по въпроса, за жалост. Така, мисля, че 12 е около, че ни стигне за доста време. Сега да намерим някое хубаво местенце. Къде си почна мината? Това място ми изглежда добре. Да, ще я почна някъде тук, със сигурност. Дай да видим дали ще може да намерим по-хубаво място. Може даже да отрежа клипа тук, за да, нали, да не вземам време от клипа в търсене на място, където да си направя мината. Всъщност искам мината ми е близко до къщата, която къщата предполагам, че ще си направя някъде тук, или може би... Знаете какво? Ще е много яко да си направя къщата някъде в центъра на това езеро, но ще е много малка така, и затова някак не ми харесва идеята. Не съм сигурен колко е голямо езерото, това е проблема. Затова нека да го измериме. Значи
Чакайте да си изключа музиката, че да много ме дразни, честно казано. Ще остава на 1% за хората, които я харесват. Едва ли ще се чува, но все пак. Така, значи тук сме на 95. И сега ако отидем в другия край на езерото, колко ще стане? Окей, да видим. И 36. Си 36 от 95. Всъщност това са си много блокчета. Някъде около 60. 61 по-точно. Както са забелязали, да, на координати са ми много странни. 23 милиона. Или нещо като такова. 2 милиона. Сървъра е 10 милиона, 10 милиона. И има рандом телепорт, за да бъде предотвратен грифа. Защото, както знаете, в модовете малко трудно се събират нещата и ако някой те грифа е много гадно и досадно да почваш отново и отново И сега отнехме доста време от клипа, затова нека да почнем с истинския клип, защото няма да ни стигне времето иначе. Нека да почнем. Мисля, че така ще е добре. Така, добре. Нека да си извада кирката. Така. Да чупиме тези. Знаете ли какво? Мисля направя малко стрип майнинг и тогава в смисъл да отрежа клипа сега и да се върна по-късно, или сега да направя нещо, не знам. Знаете ли какво? Нека да си направим малко къща тук. Както сте забелязали, също така и чудовищата са изключени на този сървър. Тъй, че ще направи оцеляването ни малко по-лесно. Но все пак в Twilight Forest, което е пак част от този мод, има доста различни чудовища. Чакайте малко. И до settings. Просто за да виждате по-добре. Надявам се да ви помага, да е. Аз лично виждам по-добре, като си увелича светлината. То е нормално, да е. Се тая. Нека да сложим крафтинг тейбъл тук. Печката тук. Ще ни трябва и един чест за ненужните айтеми, които за сега не ни трябват, естествено. Иначе после ще ни потребват. Затова ще си ги вземем така. Бам-бам. Найдес. Лесно. Значи перата няма ни трябват, семената, пръчките, всъщност кабелстона ще ни потрябва. Кожата, въглищата, те не са изпечени, без това няма ни трябват. Gravel, ores, където са най-различни неща събрах от този мод. И взех също така и книга Knockback. Мисля, че това ще е за сега. И сега ще отрежа клипа, за да поработя малко върху мината. Интересно. Да. И това е още един ефект. Това всъщност не са истински купчета. Това са просто от играта. Означава, че това е твоето място и тук не може да чупат хората блокчета без да имат твоето позволение. Иначе те са нормални блокчета. Не нещо особено. Ето, както виждате, всички си е пръст. Все едно. Мисля да отрежа клипа сега, защото вече много време отнехме от клипа. И няма да може нищо да направим днеска. И значи ще се видиме след малко
И отново съм тук. Както виждате, копах малко и видях на минимапа, че има зомбита и скелети, което естествено означава, че наблизо имаше спаунер и направих тук малко едни стълбички, за да слезна надолу и ето го спаунера, го открихме. В този сервер лесно се намират спаунери, защото, както виждате, други чудовища не се спаунват, освен от спаунери. Айде. Малко се гличвам, не знам защо. Трябва да го направя се на по-високо. Малко, много ме дразни така като е, но се тая. Трябва да ни малко въглища, за да си направим торчове. И да осветим малко спаунера, за да намалим опасността от зомбита, защото все още нямаме нито армур, имаме само каменен меч. И не мисля, че сме достатъчно силни да се биеме с много зомбита едновременно. Мисля, че вече може си. Така. Просто ще го осветиме, няма да чупиме спаунера, защото ще ни трябва. Добре, направих малко грешка тук. Сега сме в капан. Защото ще почнат да се спаунват още и още зомбита. А ние не може да ги убиваме толкова бързо, колкото те се спаунват. Зато това малко ще ни е трудно. Добре. Дайте бързо. Този има хубава шапка. Между другото, шапките не са част от мода Feed Unleashed. Той е произволен мод, от който аз добавих към нашия мод. Може и вие да го направите. Всъщност тук има и скелети, което означава, че има и спаунер на скелети, но него по-късно ще го открием, защото, както знаете, скелети са малко по-трудни от зомбитата. Значи, имаме... Не мога да го произнеса това, но мисля, че се произнася Thaumiln Pickaxe. Добре, каквото и да е. Respiration. Малко... сено, или как искате му казвате. Да, жито. Извинете, малко забравям думите. Shining Guts. Между другото, тези неща се правят много трудно. Поне аз доколкото помня. Как се пише? Добре, дайте да видим как се прави. Мисля, че може да се направи от нещо. Освен ако това... Да, ето тук може да видите как се прави. Това е малко по-напред в играта, но да, това ще ни помогне по-късно, за да се развиеме по-бързо и лесно. Нека да направим така. И тук ще ни трябват малко стълбички. О, не. Има блок лаг. Нищо. Сервера малко лагва, но все пак... Нека да пробваме тази пикекс. Не чак толкова зле. Копая доста бързо. Малко айрон. Знам, че е скучно да стоя в мината и да копая. Мисля, че това е тин. Да, тин. Много употребяван айтем в този мод. Повечето от вас, които го играят, сигурно ще го знаят. Чу се, колко дурабилити има това?
Как беше сега? Добре, чакайте секунда. Да, ето така се изкарваше. С H и F3, между другото, се показва durability-то на инструментите и на всичко. Има 400 блокчета да щупиш с нея и доста бързо чупите, и че... мисля, че е доста добра кирка. Сега, значи, мисля да отрежа клипа пак, за да само да оставя някои неща тук. Също знаете ли какво? Вместо да отрязвам клипа, това ще ми потрябва, тъй като още не си няма армор. Нека да оставим тези неща, хляба ще си го вземем. Така. И докато копая, ще поговорим малко за... кои са на линия? Никой от тях не познавам. Се тая. Докато копая, ще говорим за другите серии, които мисля да направя на Minecraft и кои искате да видите първо, естествено. Има много различни модове в Minecraft Feed the Beast, както знаете, или повечето от вас знаят, които са го играли. Мислех някой от тях да ги изпробвам, като Ultimate Pack или Techno World. Мисля, че са много яки модове. Или пък да играя на някой Adventure Map на Minecraft 1.7.2. Не съм все още сигурен. Затова може да пишете в коментарите. Мисля, че това беше алуминиум, където щупихме. Може да пишете в коментарите какво искате да видите да играя. На Minecraft 1.7.2 мисля да играя малко... как беше? Sky Survival, ама не такъв, където е Skyblock и те спалма на едно квадратче. Това е Adventure Map май. И трябва да ходиш по другите острови, в смисъл той е Void World. И като паднеш долу, нали, умираш. И трябва да се разхождаш и с островите там, да търсиш най-различни съкровища, да се бориш с чудовища и разни такива неща. Мисля, че само това е за нормалния Minecraft, което мога да измисля. Също така има някои мини-игри, които може да играя с приятели или сам. Не знам. Ще видим по-нататък. Между другото, снимам клипове и на League of Legends, които снимах ги на английски първите няколко клипа, но нещо не ми се получиха и затова реших да ги снимам на български от сега нататък. Може да отидете и ако играете и вие League of Legends, да го проверите, да кажете дали ви харесва, да пишете коментари и най-различни неща. Това е малко кварц, той ще ни е полезен малко в лейт гейм. Трябва да го събираме докато можеме. И мисля, че това е всичко, което мисля да играя и да снимам по-нататък. Какво сме събрали до тук? На кое ниво сме вече? На 27. Има предвид на World-а. Мисля да стигна до 11 или... да, мисля на 11. За да мога да виждам 10 и 12, което са най-добрите места за диаманти да намериме. В този мод диамантите са като камъка. Почти за всичко ни трябват. Затова толкова отчаяно искам да намеря няколко диаманта.
Естествено преди това ще си взема кирка, късметлийска кирка, за да ги похабявам диамантите. И колко стигнахме? 25. Мисля, че ще ви паузирам отново, за да си довърша майнинга, за да проверя колко всъщност сме стигнали из времето, защото през много голяма част от времето говорихме и не остана време за да направим нещо. Първите няколко серии са малко скучни, защото нямаме айтемите, нямаме почти нищо, което да правиме. И затова повечето ще го правя извън камерата, за да ви оттекчавам адски много. Между другото, тия шардове за нищо не служат. Всъщност, те стават за Thaumcraft, което ние май ще правиме, въпреки че не го знам, но яко да играеш нещо ново и да учиш. Поне за игрите. Лично аз мразя да уча. Ние сме много близко до нивото, което трябва да стигнем. Да видим дали ще намерим още нещо. О, да. Какво е това? Дайте да спрем водата. Има ли нещо тук долу? Това е обсидиан. Малко редстоун. Ще ни потрябва, затова ще го вземем. Още редстоун. Няма да откажа. Не знам, че редстоуна се намира много лесно, но все пак не се знае кога ще ти потрябва. Упс. Това е много малка пещера. Всъщност тук има майнинг шафт, която мисля, че е много близко до нас. Дайте да видиме. Окей. Ние така може да си умреме. Да видиме сега. Айде какво. Има вече home set и може да се върнем, когато искаме при мината. Затова ще копаем нагоре. Пагам, че няма да е нагоре, ще е настрани. Да видиме от тук. И трябва от тук някъде, не? Айде. Тук има доста спаунери. Както гледам, има скелет. Може би е по-надолу. Не. Ние сме почти до бедрога вече. Не може да е тук. Знаете какво? Ще ви паузирам за малко, докато намеря майнинг шафта и ще се върна. Ще се видим след малко. И ето ме обратно. Намерих, както казах, майншафта, но кирката ми се щупи. Имаме късмет, че тук лавата не се разтече върху нас, защото ще ни убие много лесно. И май не носиме дърво с нас. Да, това е малко лошо. Упс. Направихме малка грешка тук. Нищо. Добре, да видиме. Знаете какво? Force Gems. Но не. Сега ще отидем в Home. И това ще ни телепортира автоматично тук. Което не ни върши много работа. Често казано. Особено когато не помня къде точно почнахме да копаеме. Много кофти. Мисля, че е тук преде, защото има... Виждате тия блокове, където ви казах, че означава, че сте във вашия клайм. Да, ето го. Нека да приберем някои нещата, които няма да ни потребват.
Така. Дън. И да си направиме инструменти. Добре. Много съм тъп. Така. Не ми трябват повече, според мен. И ще си направиме... Мисля, че 3 ще са ни предостатъчно. И една лопата ще ни потрябва. Така. Да си еквипнем армора. И ще се върнем в мината. Тук може да напишем бак и... Ето, готово. Всъщност това е gold. Let's go home again. Всъщност нека си сетнем хоума тук. Set home. И сега... Би трябвало да имаме iron. Да, даже имаме малко печен iron. Да си направим iron кирка. Така. Сега вече може да отидем да изкопаме златото. Така. Или не знам. Може и само да се разхождаме в мината с вас и аз сам да обирам рудите, защото малко е скучно да ме гледате как копая руди просто. И затова мисля да ви паузирам и ако намеря нещо интересно, със сигурност ще се върна за да ви го покажа. И затова ще се видим след малко. О, да. Това трябва да ви го покажа. И... ето ги първите ни диаманти. С колко ли са? Да видиме. Колко са. Добре. Сега добре. Моля се. Стига да е. Защо толкова малко? Нищо. О, всъщност има и още. О, не сега. Моля се. Не. Stop. Stop to this. I find diamonds. Окей. Значи, май са 6 диаманта. Не са толкова много. И след пак нека да си сложиме отметка, когато вземем късметлийска кирка, да се върнем и да си ги сееме. Между другото намерих този як равин, който има доста руди и ще ни помогне да започнем по-бързо. Между другото видях и времето, вече стигаме 27 минути и за това мисля, че ще правя още малко в този равин, ще поговориме, и аз не знам за какво, за нещо ще намерим да говориме и мисля, че това ще е края на епизода след около 5-6 минути, не съм сигурен колко, може би и повече. Се надявам следващия епизод да не се увлека толкова много с говоренето в началото, защото само там за говоренето ми отне около 10 минути, ако беха секунди ще да е много добре. Но 10 минути ми отне само за да говоря за това какво ще правиме, в кой сервер играя и други такива неща. Разбирате. Мисля, че в следващия епизод, който
със сигурност ще го снимам ден или два след като съм качил този епизод на Майнкрафт. Всъщност мисля да оставя този равин за някой друг път. Така, let's go home. Да оставим повечето от нещата, които намерихме. Ще ни трябва друг чест за всичко, където сме намерили. Добре. Мисля, че това ще е за днеска, между другото. Защото мина доста време и вече, както виждате, е малко късно. 4 сутринта снимам. Просто не ми се спеше и... да. Почнах да снимам. Да стане малко фън. И затова... малко вече ми се спи. Пък и направихме доста неща. И клипа стана доста дълъг, между другото. О, кое е това? О. Прекъсваш. Вау. Уисп. Интересно. Къде отива? Ще ли се пробваме да го убиеме? Ще може да го стигнем. Се тая. Ще го оставим на силите и на свобода. И се тая. Това ще бъде края на моя епизод на Feed the Beast Unleashed, епизод 1. Моля, пишете коментари, сабскрайбвайте, натиснете бутона лайк и там каквото му викате. Мисля, че това ще е от мен за днеска. Аз съм... аз не знам какво говоря вече. Малко е късно и да. Чао. Ще се видим следващия път. Коментирайте, харесвайте. Subscribe-вайте. See you next time, everybody. Bam bam bam. Bye bye.